Мек Райан и Тимати Хътън във филма "Сериозни на лунна светлина". Участват още Кристен Бел и Джастин Лонг. Музика Андрю Холандер. Оператор Нанси Шрайбър. Сценарист Адриен Шели. Режисьор Шерил Хайнс. Благодаря. За нищо, приятел. Мишел, зарязах всичко и тръгнах за провинцията ден по-рано. Искам да изненадам Иен и да прекараме един дълъг уикенд. Затова се обади на Метлър и му кажи, че документите са подадени още вчера, всичко е наред и ще му се обадя в понеделник сутринта. После премести часа ми при зъболекаря за вторник след обед и отмени срещите ми до края на деня. Знаеш си работата, за това си моя асистентка. Така, целувки. Здравей, Луис. Здрасти, как и в Чикаго? Полетът ти е след 2 часа, нали? Нямам търпение да те видя. Да, аз също. Лу, извинявай, но влизам в среща. Ще се видим утре в къщата. Става ли? Да, до утре. Ще тръгна вечерта. Ще се видим. Чао! Скъпа Луис, няма да съм тук за уикенда, както планирахме. Нашият брак се намира на кръстопът. Трябва да замина някъде и да помисля. Съжалявам, че ти го казвам с писмо. И не забравяй да храниш рибката. Не забравяй да храниш рибката. Не, без това. Глупаво е. Аз много съжалявам. Ти си прекрасна и аз не те заслужавам. Мишел, чуй ме. Не знам какво да му кажа. Че сделката върви по план, нищо друго. Повтаряй му го отново и отново, докато се успокои. Ти му се обади. Не, няма да му се обадя аз, Мишел. Мишел, в къщата ми има някого. О, при това е доста романтичен. Мишел, днес повече не ме търси. Задръж всички обаждания. Явно ще правя много секс. Да, ще се справиш сама, госпожице Харвард, за това ти плащам. Целувки! Иан! Върнал си се по-рано, за да ме изненадаш. Иан! Тези цветя прекрасни са. Не си го правил от години.
бизнес среща в Чикаго друг път. Мили Боже, това е секси. Виж, Какво има? моля те, седни. Няма. Хайде, моля те.Иян, Луис, страхотно е. Луис, аз... Тък му го пишех, когато ти пристигна. Подрани с ден. Трябваше да дойдеш едва утре. И да храниш рибката. Задрасках го. Нямаше да го има в писмото. Какво означава това? Луис, аз Защо заминаваш? Какво има да мислиш и защо не тук? отивам в Париж. В Париж. Виж, имам сериозни съмнения за брака ни. И си мисля... Не, няма да заминаваш,Иян. Ще останеш тук и ще оправим всичко, както винаги сме успявали. Не и този път. Коя е тя? Това няма нищо общо. Става дума за мен и за теб, за нас двамата и за никой друг. Но има друга. Не, няма. Погледна си ръката, когато отрече, винаги го правиш. Къде ти е хълката? И защо навсякъде по пода има разпилени цветя? Нещата между нас не вървят. Аз защо не знам,Иян? Мислех, че всичко е прекрасно. Преди 2 месеца на годишнината ни ме хвана за ръката и ми каза, че си щастлив. Знам, излъгах. Излъгал си, значи. Не е вярно. И реши да ми кажеш, че си объркан и нещастен с бележка. Нима заслужавам това след 13 години брак? Знаеш, че не обичам скандалите и осъзнавам, че е подло. Заслужаваш нещо повече. Чувствам се ужасно. И какво да правя аз? Безучастно да гледам как ме напускаш, без дори да знам причината и просто да чакам документите за развод? Що за отрепка постъпва така? Ти отрепка ли си? И не ми повти така. Няма да излезеш от тази къща, докато поне не опиташ да оправим нещата. Ти си мой съпруг. Поне това можеш да направиш. Влюбен съм в друга, Луис. Ето. Казах го. Остави багажа, Ян. Не. Казах ти да го оставиш. Утре сутрин заминавам за Париж. Не, никъде няма да ходиш. Много съжалявам. Казах ти да го оставиш! Какво? Какво по дяволите? Ей, Луис! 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 Какво по дяволите? Ти напълно ли откачи? Луис! Луис! Стига! По-спокойно, ще получиш аневризма. Главата ми! Да, знам. И много съжалявам. Наистина. Донесох ти вода. Тогава аз ще я изпия. За Бога. Проклетият зъб ме боли. Защо съм вързан за скапания стол, Луис? Защото реших да те задържа тук, докато се изясним. Не те обичам вече. Не. Ще стоиш тук, докато ме обикнеш. Това е пълна лудост. Защо? Защото не може да държиш някого за заложник, докато те обикне. О, я стига. Правено е и преди. Обичам Сара. Не теб. И това няма да се промени. Сара? Коя е Сара? Жената, която обичам и очевидно е по-добра от теб. Несъмнено ще страда, когато я зарежеш, но ще го преживее. Като адвокат си се клева да спазваш закона. Аз съм убеден, че в момента го нарушаваш. Мога да се оправдая. Мразя те. Ти си откачена и ще те вкарам в затвор или лудница. Ще ти бъде доста трудно вързан. После, когато се измъкна,
Да, разбира се. Но те уверявам, че тогава няма да го искаш, защото пак ще ме обичаш. Няма да има Сара, развод и обвинения, а само любов. Както в обетите ни. Помниш ли, Иан? Знаеш ли, права си, Луис. Ела тук, ела. Добре. Да. Така... Наистина... Права си. Не беше честно просто да си тръгна, без да се опитаме да разрешим проблемите си. Затова ме развържи, а после ще седнем и ще поговорим. Става ли? Няма да те пусна, докато не ме обикнеш. Обичам те, кълна се в Бог. Ти си атеист. Обичам те. Ти си моя съпруга. Благодаря. Благодаря, че ми помогна да осъзная каква огромна глупост щях да сътворя. Да, отрезви ме и ме върна в реалността. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Ужасен лъжец си. Зениците ти стават огромни, челото ти се изпотява и не можеш да ме погледнеш в очите. Наистина те обичам. Не е вярно. За теб съм луда, с която искаш да се разведеш и да съдиш. Не съм идиот. Пусни ме. Но това ще се промени и отново ще бъдем щастливи. Пусни ме от качалке! Пусни ме! Сара. Сара! Сара! Държат ме като заложник! Я млъквай! Заложник съм! Млъквай! Повикай полиция, Сара! Повикай полицио! Сара, предполагам. Да, аз съм Сара. А ти трябва да си... Луис, съпругата. Но къде е... Иан. Ами, той ще прозвучи като клише, но в момента е възпрепятстван. Ела с мен. Нека да си поговорим по-женски. Сара, Да, красива си, благодаря. Ти също, Луис. но ти си... Леле. Както и да е. Сядай. И така. Поздравления! Мъжът ми ме напуска заради теб. Много съжалявам, Луис. Не съм го искала, просто се влюбих в него. Няма нужда от извинения. Всичко е наред. Сериозно. Наистина? Да. Много се радвам. Радвам се. Чувствах ужасна тъга и изпитвах вина. О, съжалявам. Сигурно ти е било много трудно. Така е, наистина. Да. Разбирам, но плановете се промениха, Сара. Иан реши, че трябва да остане с мен, докато уточним всички подробности. Трябваше да заминем утре сутрин и се надявах тази вечер да се запознае с семейството ми. Баща ми приготвя шатобриан с салата. Това е нашият специалитет. Знам. Той ми разказа всичко. И много съжалява, че няма да може да дойде, но иска да остане тук с мен, за да уточним досадните подробности около раздялата. Обещава да те чака на летището. Разочарована съм. Колко егоистично от моя страна. Знам как се чувстваш, но е изключително важно да изясним всичко помежду ни, преди да ме остави завинаги. Сигурна съм, че разбираш. Може ли да го видя? Той тук ли е? Не иска да те вижда. Ще цитирам какво ми каза. Ако зърна Сара в този миг, няма да мога да остана при теб дори за секунда. Ще бъда неспособен на друго, освен да я целувам страстно по цялото й прелесно лице, да я прегърна в обятията си
и да избягаме от тук. Типично в негов стил. Искрено съжалявам, защото аз го принудих да остане. Дано ме разбираш. Разбирам. Благодаря. Може ли да му се обадя по-късно? Предпочитам да не го правиш. От уважение към мен. Това е най-малкото. Наистина трябва да поговорим. Так му ще бъде по-романтично, когато се съберете на полета за Рим. Париж. Париж! Париж! Колко романтично. Винаги съм искала да отида в Париж, Сиан. Добре ли си, Луис? Благодаря ти за загрижеността. Не съм, но ще се оправя. Все още има надежда за мен. А сега ме извини. Ще му предадеш ли, че мисля за него? Освен това, казах му, че няма нищо страшно да ти признае за нас. Трябваше да го стори още преди година. Преди година? Да. Вероятно щеше да е по-добре. Нали ще му кажеш, че мисля за него? Мислиш за него? Дадено. Благодаря. О, за Бога. Добре. Отпратих я. Казах й, че ще я чакаш на летището и че двамата с теб имаме да изглаждаме подробности около раздялата. Много е красива, но не особено умна. Не разбирам какво ми говориш. Съжалявам за това. Та какво мрънкаше? Сара е изключително умна, просто не я познаваш. Изключително, значи. Не мисля. Запознаме с руската литература. Значи за това се потеше над братя Карамазови. Тя не е само красива, но и умна. Прекрасна е и няма по-мил човек от нея. Но безмилостно разбива семейства. Освен това е чувствителна. Не се съмнявам, че е съвършена, но това няма значение. След година дори няма да помниш името й. След година тя ще ми бъде съпруга, а ти ще си затворена в някоя лудница. Пълни глупости! Стига сме говорили за нея. Тогава да поговорим как кариерата ти ще загине, когато всички разберат, що за лунатичка си. Искаш ли да говорим за това, Луис? Всъщност, Не ми залепвай устата. просто млъкни. Вече ми писна. Луис, Просто млъкни за момент, Тиан. Искам да ти покажа нещо. Помниш ли този ден? Помниш ли го толкова добре, колкото и аз? Как бях оплашена. И за малко да се откажа. Помниш ли как ти седеше до мен в църквата? И просто ме беше прегърнал. Помниш ли какво ми каза тогава? Че не бива повече да се страхувам.
че никой друг не ме е обичал толкова много, колкото теб. Каза ми това и после не спираше да повтаряш: уверявам те, уверявам те. А когато най-сетне свещеникът те попита дали ме взимаш за своя съпруга, ти отвърна: да, сигурен съм. Помниш ли първите години от брака ни, онова усещане за почти непоносима сладост? Чувството, че сякаш сме измамили света. Надвили сме съдбата и сме се намерили един друг. Помниш ли това, Ян? Ходи ми се до тоалетната. За Бога! Тук имаме ли нещо обезболяващо за зъба? Не. На какво мирише? Правя ти бисквити. От любимите ти с парченца шоколад. Чуй ме, Луис. Наистина ми се ходи до тоалетната. Ще стискаш. И нахраних рибката. Виж се само. Жалка си. Какви ги вършиш? Ти си над тези неща. Не си отчаяна. Ти си преуспяла жена с успешна кариера и куп приятели. А си седнала тук да се вайкаш заради мен. Не ти трябвам. Нямаш нужда от мен. Не ме поучавай! Не дей! Няма да се превърна в поредната 40-годишна самотна, разведена, бездетна жена, която си урежда срещи в интернет и гледа реалити предавания. И няма да страдам по миналото, чудейки се защо най-добрият ми приятел е заминал за Париж с някаква си пръзноклава хлапачка. Тя е на 24. Няма да се пристрастя към сладоледа, да се самосъжалявам, да надебелея и да излизам с мотаняци. Отказвам да бъда самотна. Отказвам да ходя сама на кино и да дружа с жени в моето положение. Отказвам да бъда без теб. По-скоро бих... Какво? Умряла? Нима предпочиташ да умреш? Да речем, че предпочитам затвора. Няма да умирам. Никой няма да умира. Защото всичко ще се нареди. Луис, моля те, пусни ме. Не. Пусни ме. Виж, нека просто да седнем и да го обсъдим. Докато съм вързан така, никога няма да успеем да се разберем. Не. Луис, ходи ми се до тоалетната. Ще се изпусна всеки момент. Моля те. Уверявам те, че няма да избягам. Също като онзи ден. Уверявам те. Няма да избягам. Защо просто не ме освободиш, докато все още е някак забавно и не е стигнало твърде далеч? Кажи го пак. Кое? Кажи, уверявам те. Уверявам те. Уверявам те, Луис. Няма да избягам. Уверявам те, както го направих онзи ден. От дъното на душата си. Боже. Вярно е откачено. Да. Отивам за ножицата. Добре. Да. Така, за Бога, Ян. Много съжалявам. Да. Здраво съм те облепила. О, така е по-добре. Ян, никак не се радвам, че се стигна до това. Да, сигурно. Още малко, давай. Много е лепкаво. Съжалявам. О, Боже, олекна ми. Почти е готово. Какво си направила с телефона ми? Да не си... Не те обичам и не искам да бъдем заедно. Ти си жалка, грозна и ми се гади от теб. Ненормалница.
Къде са скапаните ключове, Луис? Намерих обезболяващо и малко ме облегчи, но другата седмица трябва да отида на зъболекар. Ти искаш ли за главата? Господи! Това наистина ли се случва? Май да. Надявам се просто да е кошмар. Аз също. Можеш да му сложиш край? И ти. Какво искаш от мен, Луис? Сърцето ми вече е другаде. Просто не желая да съм с теб. Искаш ли бисквита? Не. Станаха много хубави. Бисквитите няма да решат проблема. Тя прави ли ти бисквити? Не ми прави бисквити. Къде ходихте? Просто съм любопитна. В апартамента и на хотел. Или идвахте тук, без аз да разбера? Да и да. Беше лесно. Постоянно си на работа. Как се запознахте? Има ли значение? Любопитна съм. Тя е рецепционистка на счетоводителя ми. Рецепционистка е на Мари? Значи съм я виждала, а не я помня. Невзрачна е. Не, и за мъжете. Не е просто рецепционистка, а работи по доктората си. Ще става психолог. Как излязохте за първи път? Ти ли я покани на вечеря? Тя ме покани. Ясно? Да. Няколко пъти преди да се съглася. И отначало е било заради секса? В началото винаги е сексът. И сте станали близки приятели? Не. Не? Не всички връзки са еднакви, Луис. Все повтаряш, че винаги си искал да се ожениш за най-добрата си приятелка и си най-щастливия човек на света, защото си успял. Да, знам какво съм казал, но не винаги искаш да си женен за близка приятелка, защото така се губи страстта. Значи с нея има страст? Сега вече няма да... Но да, силна страст. Но не и близост. Просто различен вид близост. И каква точно близост тогава? Изпълнена със страст и мистерия. Не винаги знам какво мисли и какво изпитва. Постоянно откривам нови неща. Винаги си казвал, че няма други двама души, които да се познават и разбират толкова добре като нас. Да, И ти харесваше. престана да ми харесва. Защо? Не знам. Че има ли нещо по-хубаво? Хрумват ми някои неща. Като секс с друга жена? Тя се нуждае от мен. Аз се нуждая от теб. От години нямаш нужда от мен. Ти си супер жена. Печелиш повече от мен, можеш да оправиш всичко, биеш ме на коремни преси. За какво съм ти аз? Нуждая се от теб, Пиян. Нуждая се отчаяно. Нуждай се от някого, не от мен. Докато тя има нужда конкретно от мен. Разбираш ли? Добре, не ми трябваш. Но те обичам. Не е ли по-добре? Не, в никакъв случай не. Защо ме обичаше преди, Ян? Не знам. Как ли пък не? Помисли си добре, докато отида за бисквити. Няма какво да мисля. Напротив. Искаш ли им мляко? Не искам никакви бисквити. Връщам се след малко. Не мърдай от тук.
They're bright as the moon that twinkles in June, but only for me. 'Cause you're heaven sent, you're the main event, my love. It's true, and I thank my lucky stars for every day with you. Съвсем същите бисквити, каквито ти приготвям от години. Но тези са по-специални, защото им направих магическо заклинание. Изядеш ли една, ще ме обичаш до края на живота си, че и след това. Шегувам се. Хъпни си малко. Хайде, отхъпи си. Трябва да ядеш нещо. Не искам, Луис. Хайде, скъпи. Моля те, не дай, остави ме. На смъртния си одър майка ти ме накара да обещая, че ще ти правя тези бисквити, докато си жив. Каза, че съм най-хубавото, което ти се е случвало. Че преди това си нямал цел и посока, а аз съм те спасила и съм ти вдъхнала живот. Вярно е. Тя би ли одобрила случващото се? Не би искала да ме види вързан за тоалетната. Не говоря за това. Дали би одобрила да ме зарежеш заради рецепционистката? Изобщо не ме грижа какво би си помислила мъртвата ми майка. А би трябвало. Не ме интересува. Не ме интересува ничие мнение, както не ми пука дали някой мой роднина, било от жив или мъртъв, одобрява действията ми. Искаш ли бисквита? Не особено. Ами малко музика? Ще пусна музика, Иан. Това ми харесва. Чудно е. О, Боже. Стигна дъното, Луис. На нея танцувахме. Да, помня, на сватбата ни. Сякаш беше преди цяла вечност. Точно под прозореца. Каза, че е най-щастливият ден в живота ти. Краят на една връзка е като смърт, за която знаят само двама души. Един погубен живот. Всичко, което сме правили заедно. Местата, на които сме ходили, къвгите. Малките моменти на нежност. Не забравяй и неуспешните инвитро процедури. Как можа да го кажеш? Как можа? Още повече ли искаш да ме нараниш? Не, но помня, че не всичко беше идеално. Идеално ли? Че кой твърди това? Кой ли? Ти го повтаряш постоянно. Не сме ли идеални? Боже, колко трудно беше да се поддържа този стандарт. Сякаш беше почти нереално. Реално си беше. Докато спряхме опитите да имаме дете. За това ли ме напускаш? Защото не ти родих дете? Не. Заради това, което последва, превърна се в човек и видях твоите недостатъци. Говориш твърде високо и ме надвикваш, а сексът стана механичен. Не е вярно. И винаги отричаш. За Бога, Ян. Прекарахме толкова уикенди тук в опити да забременея. Броях храненията. Какво? Понякога бяхме толкова изнервени на масата, че започнах да броя храненията. Мразих ги. Броях ги, за да знам колко остават до края на деня. И си спрял да ме обичаш. Така и не разбрах. Преструвах се, че не се е случило, защото се надявах, че по този начин това усещане ще изчезне. Тогава си срещнал Сара. Тогава срещнах Сара. И си се изкушил. Изкуших се. Не вярвам, че наистина я обичаш. Съмнявам се. Вярвай в каквото си искаш, но аз отивам с нея в Париж. Гарантирам ти, че утре съм на самолета. Как ли пък не? Дори ще й предложа да се оженим. Не, няма. Ще го направя. Не, няма. Напротив. Казвам ти, че няма начин. Моля те, сега ме остави да използвам тоалетната. Не, че това не ми е забавно. Господи,
Ако обичаш. Чувала ли си за стокхолмския синдром? Да. Заложникът се влюбва в похитителя. Да. Тук ще е нужно много повече. Дори Божията намеса. Моля те, затвори вратата. Затвори вратата. Затвори я! Затвори вратата! Езерото е Шими. На това пътуване се влюбихме. Помниш ли? Първият ти офис. Дойдох, за да сложа табелка с името ти. Беше много мило. Да. А това... Вечерта, когато ти предложих брак. Пред хотела. Да. И ти се съгласи. Без капка колебание. Потеше се и се притесних. Боях се да не ми откажеш. Казах да 17 пъти поред. Искаш ли? Не, това не е честно, Лу. Напротив. Просто фактите са такива. Тук боядисваме новата си къща. След като се оженихме. Не, малко преди това. Помниш ли я? Спри го, Луис. Още не съм приключила. Но аз да. Независимо какво ще ми покажеш, ние вече сме различни. Същите сме. Няма диапозитиви от последните 10 години. Къде са те? Просто нямаме. Каквото и специално да е имало между нас, то вече не съществува. Ще си направим още диапозитиви. Не, стига диапозитиви, стига толкова съвместен живот. Знаеш ли какво? Започвам да крещя и да се държа противно, докато не ме пуснеш от тук! Виж това. Помощ! Затворен съм с лунатичка! Стига си крещял, Иан! Помощ! Стига си крещял! Иан! Не издържам повече! Иан! Помощ! Жена ми е напълно полудяла. Превърнала се в психопат. Помогнете ми! Ако ме чувате, държат ме като заложник и съм завързан за тоалетната. Помощ! Помощ! Моля ви, елате да ми помогнете! Помощ! Изглеждаш прекрасно, Луис. Благодаря. Отдавна не бяхте виждал облечена със секси рокля. Но това нищо не променя. За какво ти е китарата? Ще посвиря и ще ти изпея песен. Моля те, не дей. Ще ти направя серенада, също както в началото. И ще ти хареса. Боже, караш ме да се чувствам неловко. Просто слушай, Иан. Не за Бога. С моя любим ни изхвърли морето. Тогава той ме погледна в лицето. От какво се нуждаеш, любима, сега? Какво да ти предложа? Аз на мига. Кокос! Луис, прекаляваш. Не се получава. Остави китарата. Мамка му, как продължаваше? Чакай. На лунна светлина. На лунна светлина. Бих те аплодирал, но ми е невъзможно. Аплодирай ми с лице. Да ти изглежда, че го правя? Не. Повали ме в несвяст и ме върза за тоалетната. Романтиката ти ми е напълно непонятна. Повече прилича на мъчение. Ще ти е нужно истинско чудо. А и двамата добре знаем, че тук няма да се случи нищо свръхестествено. Така че просто ме пусни. Не. Луис, просто се откажи. Няма. Как да накарам Иан пак да ме обикне?
Как си? Отъкчен и ядосан и ми се ще да ти извие вратта. Просто питам. Отивам до града за провизии, за да ти приготвя хубава романтична вечеря. Искаш ли нещо? Да ми дадеш телефона и да умреш. Не говориш сериозно. И ще ям от хубавата ти романтична вечеря, само ако ми я натъпчеш в гърлото. Помощ! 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 Деветстотин осемдесет и четири, 985, 86, 87, 988, 990, 91, 92,